колеги. Сигурно ще бъде опитно да ви покажа някои от триговете, които използваме на язовир Кастел днес. В случая аз ползвам само продуктите на Катран. Dual Braid с флуорокарбонова нишка, 20 либри, изключително софт, меко. Много добре се държи за момента. Предварително съм отрязал около 30 см. Едно малко купче, за да може да сложим нидъла. Това предполагам всички го знаят, изобщо няма нужда да обяснявам. Ползвам стоперче за топчетата, за да не подскачат нагоре-надолу по косама. Естествено режеме това, което е излишно и не ни трябва. Подготвил съм страфта. Топчетата, които ще ловя, са крил с калмар. Един вид сандвич съм направил. По средата съм добавил малко така половин топче банан с кокос. Една успешна комбинация до момента. Е малко по-голяма стръв, за да разредим рибите. Винаги, когато си правя риговете, първо слагам топчетата, за да е изключително точен косама, а не като някои колеги правят всичко и в един момент се оказва, че не могат да сложат две топчета, защото им бил къс косама. В случая кука шестица, който иска да слага и четворка, въпрос на избор. Почти докосвам с куката топчето. Няколко намотки, нищо ново под слънцето. Едва ли някой това ще го изненада, което го правя в момента. В случая за един завършек слагам един така наречения на английски кикър, за да бъде изцяло завършен рига, да има лека извивка. Ако ползвах флуорокарбон, можеше изобщо да не го ползвам, тъй като с флуорокарбона той е по-твърд. И ако направя няколко намотки, след това мина отдолу с още няколко, се получава абсолютно същия ефект. В случая се получава ето това нещо. И за да е пълно изцяло всичко, това на барфина Fish Oil, за да навлажна топчетата, и след това слагам малко от Mi5 пудрата, просто за по-голям атрактор. За още по-добър ефект повтаряте упражнението. Не пестите средства, тъй като всеки би се зарадвал на една хубава 15-ка, примерно. Ето това нещо се получава. Няколко топченца, в случая 3 на брой, крил съм сложил с PVA тейп, т.е. лента. Тях ги слагам допълнително, съответно махам стопера на куката, за да може да пак да нанижим шарана. Ето това нещо директно отива във водата и се надяваме да имаме сука тази вечер. Благодаря на всички и на сука.